в челото изтиват тежки автомобили. Луис Хамилтън борда на неговия автомобил на топ позиция в Монца по броя на победи заедно с Михаел Шумахер при нова такава. Той ще бъде най-добрият пилот в историята на това състезание. Около милион българи, всичките 61 в Италия и стотици по цял свят очакват момента, в който да дадем старт на голямата награда на Италия. Вдясно е Шарл Леклер, до него е Луис Хамилтън. Леклер се опитва да затвори Хамилтън, но двамата са гума до гума в спринта за първи завой. Валтери Ботас е от най-външната траектория, Себастиан Фетел е най-близо, проследявайки случващото се в първи завой. Ботас успя да вземе позицията на Хамилтън във втората крива, но Хамилтън пък се изстрелва много по-добре към Курва Гранде и запазва втората си позиция. Третия е Ботас, четвъртия е Себастиан Фетел, но той е под изключително сериозен натиск от един от пилотите на Рено. Страхотно начало на състезанието на Шарл Леклер. Видяхте как прибра Луис Хамилтън в дясно, оставяйки му най-неудобната траектория за атака на първия шикан. Ботас не беше достатъчно бързо да пробва атака от външната страна и Себастиан Фетел губи една позиция още в първата обиколка. Страхотно начало на Нико Хюлкенберг, който атакува много бързо сънародника си и успя да му вземе четвъртото място. Да, би трябвало лесно след това Себастиан Фетел да си върне тази четвърта позиция, но в първата обиколка, за разлика от миналата година, сега той е много по-внимателен. От труден уикенд за Себастиан Фетел с вчерашната квалификация до изключително разочароващ старт, защото сега задачата му ще бъде изключително трудна с Нико Хюлкенберг отпред. Пък като имаме предвид това, че и Даниел Рикардо е зад него, задачата му ще бъде изключително сложна. Едно малко чудо, трябва така да кажем, минаването през шикана в началото на първата обиколка, без нито един сериозен инцидент, съвсем леки побутвания в дъното на колоната, но тази загуба на позиция на Себастиан Фетел е много важна в първата обиколка, защото за да проработи неговата стратегия, тъй като той има темпото на двамата пилоти на Мерцедес и на Себастиан Фетел, трябва максимално бързо да си върне това четвърто място, за да може да атакува пилотите пред него, което сега ще се случи в крайна старт финалната права. Разликата в скоростите е много голяма. Тук и просто нямаше как никой да противодейства. Перфектна работа на Фетел за това в рамките на по-малко от една обиколка да си върне позицията. В задната част на колоната, между другото, вероятно скоро ще видим, но Макс Верстапен има проблеми. Да, сменя предно крило холандската звезда на Red Bull. Също изключително неприятен начин, по който да започне неговата надпревара. Той го направи с гумите медиум, а сега директно слага софт. Да, той беше един от тези, които пострадаха на спирането за шикана. Видяхте, много коли спряха изведнъж пред него и той хвана в тревата. Просто нямаше как да остане на трасето. Най-вероятно е закачил някой от своите съперници, но остана много в дъното на кадъра. Надявам се на повторението от хеликоптера да видим много добре какво се случи. В това време Шарл Леклер, както виждате, просто не позволява на Хамилтън да се доближи до него още преди активирането на DRS системите. Малко над една секунда разлика между тях, на 80 зад отборника си Валтери Ботас, а времето загубено зад Нико Хюлкенберг може да струва много скъпо на Себастиан Фетел. В първите 4 позиции нямаме промени. Леклер, Хамилтън, Ботас, Фетел. Хюлкенберг успя да изпревари Рикардо на старта и забележете чудесната седма позиция на Ланс Строл, който по традиция се представя изключително силно на Монца. Много труден бе уикенда за неговия съотборник Серхио Перес, който трябваше да се върне към много стара генерация на задвижващата система заради проблеми, които изпитваше през вчерашния ден. Борбата за 8-та позиция зад Строл. Карлос Сайнц и Алекс Албан в разлика от по-малка от половин секунда. Рекордна обиколка за Шарл Леклер, това от което има нужда преди системата DRS вече да бъде на разположение на пилотите. Ако запази тази разлика, Луис Хамилтън ще може да я използва. Хамилтън прекара страшно много време зад Себастиан Фетел в петък следобед, за да изучава в кои зони от трасето Ферари се представят добре и какво е тяхното представяне в рамките на зоните за сигурност. Така че да видим и как ще протече битката в челото. Сега вече имат възможност да използват своята DRS система всички пилоти в колоната. Атака на Алекс Албан, опасно близко тук до Карлос Сайнц. Видяхте още едно движение на испанския пилот на Макларен. Може да доведе до удар между двамата на влизането в шикана. Сега Сайнц контратакува, защото не беше най-чиста траекторията на Албан. И този контакт между двамата ще породи много сериозна дискусия за това къде точно се намираше Алекс Албан и трябваше ли траекторията на Карлос Сайнц да бъде точно такава на излизането от завоя. Много рискован инцидент за двамата, защото това може да доведе до спукани гуми, а пък както и на Спа, за съжаление клишето важи и за Монца, тук няма леки инциденти. Просто ето сега обърнете внимание, ето атаката на Албан, дръпна се Карлос Сайнц, след това контратакува на излизането от завоя. Вижте, траекторията на Сайнц доста по-различна. Ускори се много по-добре, защото през цялото време беше на асфалт, след което в следващия завой вече, когато тръгна да изправя, Сайнц, Албан вече го нямаше на асфалт. Да, Карлос Сайнц бе от по-вътрешната част на трасето, но да видим доколко въобще остави място на Алекс Албан или Алекс Албан можеше да натисне спирачките и всъщност да може да остане в рамките на очертанията на трасето. Една ситуация, която ще разгледаме вероятно малко по-късно днес и тя ще бъде разгледана от комисарите. 1 минута 24 секунди, 954 хиляди, най-добрият резултат на Леклер, който му позволява за това да изгради предимство от повече от една секунда
пред Луис Хамилтън и това да бъдат възможно най-добрите новини за тифозите. Антонио Джовинаци и Кевин Магнусен сега пък са в фокуса на нашето внимание. Страшно важен уикенд за Антонио Джовинаци и за това какво точно ще бъде неговото бъдеще. Ще има ли такова въобще в Формула 1, защото от началото на сезона той има само една точка и де-факто не е полезен на Алфа Ромео за това, че не успява да се движи с темпото и с резултатите на Кими Райконен. Този уикенд обаче на Монца показва солидни резултати. В тренировките много често бе в рамките на топ 10, потегли от рамките на топ 10 на стартовата решетка и сега е в битка за 9-та позиция. Видя се как Хамилтън успя да вземе старта на Люклер, макар и с части от секундата. Достатъчно бързо обаче реагира пилота на Ферари, за да не позволи атака на Хамилтън на спирането за първи шикан. Ботас напредва тук по един много добър начин. В крайна сметка обаче от външната страна тук виждате как Ботас позволи на Хамилтън да си върне втората позиция. А сега ще видим какво се случи с Мак Верстапен. Тръгва от дъното на стартовата решетка. Ускорението за него към първия завой е доста по-дълго, успява да набере повече скорост, търси най-външата траектория, т.е. най-сигурната в този момент. Дори тук вижте как започна да спира малко по-рано, само че явно няма да видим. Или пък ще видим, преместваме се изцяло в първа редица. Ето сега начинът, по който Хамилтън успя да вземе старта на Люклер, но явно доста нервен е режисьора. Изпреварване на Даниел Рикиардо срещу Нико Хюлкенберг в зоната за спиране за завой номер 1, като че ли може би любимият завой въобще от всички в календара за Даниел Рикиардо. Страшно много изпреварвания бе предприел тук, дори когато бе пилот наред по великолепен старт от страна на Луис Хамилтън. Вероятно и чухте по начина, по който той потегли. Нямаше почти никакво превъртане на задните гуми и това му позволи в крайна сметка да се изравни с Люклер. Монегаска обаче се защитаваше чудесно в първи завой. Редно е да отбележим това и много интелигентно предприе външната траектория за спирането за завой номер 1, защото тя се трансформира във вътрешна за завой номер 2. Това му позволи да бъде в водещата позиция след края на първата обиколка. Ето е тази атака на Даниел Рикардо, договорен своя съотборник Нико Хюлкенберг, атакува го. В крайна сметка, с оглед на това, че Нико ще напусне тима в края на сезона, от тук нататък предимството на първи пилот на тима, доколкото това го има в Рено, минава изцяло при Даниел Рикардо, ще го пропуска Нико Хюлкенберг, ще му помага за максимално добри резултати, защото още веднъж вижте вече колко се отвори разликата между Себастиан Фетел и двете коли на Рено. Развитието на движещата система на Рено и на шасито ще бъдат форсирани до края на сезона, за да може през 2020 година да започнат по-силно новия сезон. Две неща подлежат на анализ от предишния кадър, когато видяхме преминаването на водещата четворка. Това, че Шарл Люклер не бе в една траектория в захождането към зоната за спиране, а вероятно ви направи впечатление, че направи няколко дъги с линията. По този начин нарушава въздушната струя към Луис Хамилтън. Много интелигентно действие отново от негова страна за това да възпрепятства Хамилтън да развие по-висока топ скорост за спирането за завоя параболика. Също така видяхме, че и Себастиан Фетел започва да се доближава опасно близо до Валтери Ботас, като само в последните 4 завоя той успя да спечели 40 спрямо намиращия се пред него Ботас. Ако има начин, по който германецът да премине пред своя финландски съперник, тогава стратегията за Ферари ще придобие един коренно различен вид. Може би сега ще видим какво стана с Макс Верстапен. Спирането за първия шикан на Монца. Вижте как изпуска колоната напред, дърпа се максимално в ляво, за да няма проблеми и като че не успя да спре на време, реши да мине през тревата Макс, за да не удари автомобила пред него, след това смяната на носа, защото доста рязко беше това излизане. Вижте, почти 10 секунди загубено време. Това е Себастиан Фетел. Какво се случи с Себастиан Фетел? Сега може да бъде наказан и германецът за това опасно връщане на трасето. Чупено предно крило. Да, чупено предно крило. Той се удари с една от колите на Racing Point. Какво се случи? Ланс Строл, виждате, извади пък един от автомобилите на Торо Росо в зоната за сигурност. Чупено предно крило, което на практика се влачи по асфалта. Докато гледахме случката с Макс Верстапен, Себастиан Фетел на път да си провали състезанието. Мисля, че имам поражение отпред в ляво. Като че ли гумата обаче отпред в ляво не е спукана. На последния шикан. Всичко това се случи на Аскари преди параболика. Какво обаче се случи там и как успяха да се ударят двамата? Много неприятно. Сега в дъното на колоната естествено ще се озове Себастиан Фетел. Нови гуми. Пълно логично решение с оглед на това, че или поне само една. Не. Сложи гумите нови с амбицията Хард, защото да стигне до края. От тук нататък ще кара без спиране в бокса Себастиан Фетел. Идеята е да прескочи, когато всички негови колеги спрат в бокса, да ги прескочи, да се озове пред тях и когато се съживят тези гуми, да бъде много бърз. Сега, ето го влизането в Аскари.
още на първата част на сложния шикан се завъртя. Много е труден Аскари. 3 завоя събрани в един шикан, 260 км в час е скоростта, с която той се атакува. Сега това връщане на трасето доведе до удара с Ланс Строл. Бъдете сигурни, че Отмар Шафнауер вече пише оплакването срещу Себастиан Фетел за начина, по който германецът се върна на трасето. Върна се на писта като идиот и в случая Ланс Строл е напълно прав, защото знаете, че по правилата Себастиан Фетел трябва да изчака да минат всички автомобили и да се върне безопасно на трасето. Не забравяйте какво се случи в Канада. Най-вероятно сега наказанието ще бъде по-сериозно, защото изобщо не изчака. И вижте какво се случва зад него, какъв хаос предизвика Себастиан. Строл също не изчака, защото Пиер Гасли бе зад него. Сега да видим ситуацията от гледната точка на Ланс Строл, но не е за вярване това, което се случва. Отново драматичен момент на Монца, продължава се просто тенденцията от вчера. Фетел атакува много агресивно бордюра на Аскари, поради тази причина загуби контрола върху предната част на автомобила, но нямаше нито един пилот, който да допусне подобна грешка в тази част от трасето, в която и да е сесия от началото на уикенда. Плюс това и Жоро, между другото, в тренировките ви обърна внимание на това, че преди 3 години точно тези бордюри бяха свалени, за да не се стига до подобно положение. Сега те са с разсек около 20 мм над асфалта и са много по-ниски от тези, които бяха преди няколко години. Тази година, за разлика от миналата, грешката на Себастиан Фетел се позабави малко повече, дойде по-късно. Този път обаче не е асистиран от никого. Проблемът освен за него е, че ще изостане страшно много, най-вероятно ще бъде и наказан и ще остане далеч от челото. Така той уврежда и шансовете на Шарл Леклер, защото в крайна сметка Шарл Леклер отново оставен сам да се бори срещу двамата пилоти на Мерцедес в доста по-различна стратегическа ситуация. Естествено, Ланс Строл и Себастиан Фетел ще бъдат разследвани за това, че се върнаха доста опасно на пистата. Ромен Грожан, мисля, че Гюнтер Штайнер, който видяхте преди малко, вече не брои, както каза самия той, аз вече не броя грешките на Грожан. Няма да го оценяваме за до година. Той успя да се завърти в края на Аскари. Много са като че ли в този момент, обърнете внимание, с тежките автомобили в началото на състезанието, с меките, с ликове, като че ли разчита твърде много на тях пилота. Така направи Себастиан Фетел, така направи и Ромен Грожан. Тук този инцидент също стана много интересен на влизането, но разчита твърде много на меките с ликове, които не осигуряват толкова добро сцепление, което при атаката на бордюрите и промяната на нивото на сцепление и ъгъла, по който стъпва гумата, води до такива завъртания. Грешки, които на пръв поглед изглеждат непредизвикани, в крайна сметка обаче имат обяснение. Луис Хамилтън в позицията, в която бе и в Белгия, за това да ни подава информация за как се движат пилотите на Ферари. Само един остана пред него, Шарл Леклер, и според Хамилтън, Леклер изпитва проблеми с гумите. Разликата в интерес на истината не спада с темповете, с които се иска на Хамилтън. От секунда и половина разликата падна до секунда и 2 но Леклер като че ли успява да намери начин, по който да поддържа това темпо. Даниел Рикардо започва да изглежда в все по-добра и по-добра позиция за това да завърши на 4-то място в днешната надпревара. Разликата му спрямо Ботас е 8 секунди и половина, но няма кола пред него и като че ли Рикардо и Хюлкенберг вървят към едно самотно състезание на Монца, освен ако Карлос Сайнц се намери начин, по който да ги настигне. Което всъщност ще бъде една избрата новина за Жером Столи Сери Абитбул. Ясно е, че Даниел Рикардо при това развитие на автомобилите на Рено и на Мерцедес няма как да го гони Валтери Ботас. Идеята е двамата с Хюлкенберг да си помагат в хода на това състезание, а не да си пречат да се атакуват и да губят време по завоите. И това е единствения начин на практика да не дадат никакъв шанс на Сайнц да ги догони. Той чисто стратегически двамата заедно да се откъснат напред. Ето го е Абитбул в дясно, шефа на Рено Спорт, и малко неочаквано, обаче този уикенд дава възможност за много сериозна крачка напред на Рено. Не забравяйте, миналата година имат за 4-то място в крайното класиране, тази година поизостана. Въпросите преди Монца бяха дали Рено ще успее да запази 6-та позиция при конструкторите. С оглед на това, което се случва в момента на пистата, отговорът е по-скоро положителен, но до края на състезанието има още доста обиколки. Страхотен прогрес от страна на Серхио Перес. Вече е в битката за 10-та позиция. Малко по-малко от 1 секунда е разликата между него и намиращия се в момента на 10-то място Кевин Магнусен. Колата на Racing Point обаче с по-добри показатели, най-вече на правите. По много интересен начин се развива динамиката на взаимоотношенията между Кевин Магнусен и Ромен Грожан, защото Кей-Маг бе с добри показатели като топ скорост в хода на целия състезателен уикенд. С абсолютно същите настройки бе и Ромен Грожан, но той изоставаше с около 10 км в час
направите. Имайки предвид обаче топ резултатите на Хаас, точно тук в зоната за спиране на параболика, когато се поставим Хаас с Racing Point бяха в много по-добра позиция. Те традиционно развиваха най-високите скорости от началото на състезателния уикенд. Колкото по-висока топ скорост на правите, толкова повече възможности за това да се предприеме атака. Една такава може би очакваме сега от Серхио Перес, зоната за спиране за бой номер 1. Показа се в огледалата на Кевин Магнусен, но не му стигне време. Тази атака ще бъде отложена вероятно за варианта Делароче. По чудесен начин мексиканеца се залепя във въздушната струя на намиращия се автомобил пред него и сега в зоната за спиране ще се опита най-вероятно да предприеме атака от вътрешната траектория. Това обаче не се случва. Тъкмо обратното. Предприема атака от външната линия и Магнусен поне до този момент се защитава по отличен начин. Перес унищожава гумите си и прахосва шансовете си за атака срещу Магнусен, защото знаете още от СПА, помните това радиосъобщение на Румен Гружан, че разликата е 20 км в час на правите и просто няма как той да се бори с по-бързите автомобили. Нещо подобно сега се случва и с Кевин Магнусен, защото Румен е доста по-назад. Колите на Force India имат предимство на правите по отношение на максималната скорост, но Перес беше малко по-назад на излизането от параболика в края на предишната обиколка и началото на тази. Не беше достатъчно близко, опита се да изпревари там, където на практика няма реална възможност. Сега ще трябва да чака отново излизането от параболика да бъде по-близко, за да атакува и реално погледнато Магнусен няма кой знае колко възможности да се защити срещу него. Шарл Леклер е оставен напълно сам за това да се бори и с двата автомобила на Мерцедес и задачата му е изключително трудна. Запазва предимството си от около секунда и 2 пред Хамилтън. Забележете чудесната работа, която върши и Валтери Ботас. Той също от своя страна не изостава на Луис и разликата между двамата съотборници в Мерцедес също е секунда и 2. Връщаме се сега към стратегическите опции, които съществуват пред тима на Мерцедес. Отново пресичата стратегия за Валтери Ботас изглежда логична, за да може да постави Леклер в позиция за това да се опита да покрие нея. Това обаче отваря възможност на Луис Хамилтън да направи прескачаща, да остане максимално дълго над трасето и в самия край на надпреварата да има чудесната възможност за това да атакува своя съперник. Да, наистина, както ви каза, трябва стратегически в много неизгодна позиция и Ферари и Шарл Леклер, защото ако единият тръгне да го пресича, другия може да го прескочи, могат ако не успеят да реагират много бързо, да бъдат наказани в скудерията за тази бавна реакция. Сега 10 секунди наказание за Себастиан Фетел, стоп енд гол в бокса, напълно очаквано с оглед на това, което се случи малко по-рано днес. Със сигурност отново ще бъде недоволен германецът, но за разлика от Канада, където имаше някакви възможности за дискусия около това, което стана, този път всичко беше пределно ясно. Надълго и на широко с Жоро ви разказахме в хода на състезателния уикенд за това какъв е избора на механични настройки и към какво се целят механиците при изграждането на автомобилите на Монца. Затова след малко. План Б за Шарл Леклер. Логично, план А е включил Себастиан Фетел в уравнението. Фетел обаче вече го няма. Причината, поради която се налага 10 секунди наказание на Себастиан Фетел е за това, че се завърна на пистата по небезопасен начин. И връщайки се към настройките, това, към което се стремят механиците, е естествено възможно най-ниски нива на челно съпротивление. Когато се стигне до подобно положение, обаче се насочва внимание и към изграждането на окачването и най-вече към неговата твърдост. Още веднъж ситуацията. Простия принцип е колкото по-твърдо е окачването, толкова повече и по-бързо автомобила може да променя движението си. Това е изключително важно на Монца. Но когато нивата на челно съпротивление са толкова ниски, се търси малко по-мека предница, т.е. да може да се отбират тези вибрации специално при качването върху бордюрите. И точно там Себастиан Фетел допусна грешка. Ето го наказанието на Себастиан Фетел. Да видим защо разследвате Кими Райконен, когато изобщо не видяхме с оглед на това, че започна състезанието с неправилните гуми. Изобщо не видяхме Кими Райконен, защото, знаете, той стартира от алеята пред боксовете. Какво се е объркал в тима на Фредерик Васьор. Вече е затворен с една обиколка Себастиан Фетел. Видяхте, минаха двете коли на Мерцедес и той се върна пред двамата пилоти на Рено. Една обиколка назад Себастиан Фетел. Едва ли това са очаквали тифозите в 14-тия тур от Гран При на Италия, с оглед на това, че двамата пилоти на скорите бяха на първо и четвърто място след края на квалификацията, а миналата година бяха на първа редица. С твърдите гуми би трябвало да няма проблеми да стигне до финала Себастиан Фетел. Едва ли ще успее да излезе от тази обиколка.
освен ако не започне скоро спирането на бокса на пилотите пред него. Ужасяваше начинът, по който се развиват последните 2 дни за Себастиан Фетел. Вчера имаше потенциала за това да запише пол позишен, ако бе получил ефект на изтеглянето от страна на Шарл Леклер и бе затворил последната си обиколка. На старта на надпреварата точно бе в позиция, в която да настигне Валтери Ботас и да предприеме атака, но допусна грешка. Премина през бокса за стратегия. Да чуем Макс преди това. Okay, power is coming back. Just watch, well, you know what to watch. Отново изпитвам този проблем с загуба на мощност при преминаването на завой номер 2. Изключително интересен бе коментара на състезателния му инженер. Ще се върне мощността. Прави това, което знаеш да правиш. И сега се връщаме на тази прогноза, за която говорих малко по-рано на доктор Марко. За това, че ако Макс се справи без проблеми с първия завой и всичко мине нормално, той ще се качи на подиума. За съжаление на доктор Марко и за съжаление на фановете на Макс, това не се е случи. Видях какво стана на спирането за шикана. Така че сега Макс е доста по-назад, опитва се да се пробие път да влезе в топ 15. Кими Райконен пред него на 40 от секундата, зад него е Макс Верстапен, гледна точка от колата на финландеца. Какво точно се е объркало с гумите на Кими Райконен? Една идея по-леко наказание за Ланс Строл, който беше жертва от това, че ето го сега изпреварването, беше жертва от удара с Себастиан Фетел. Джовинаци губи тук една позиция срещу Алекс Албън, който вече е седми. Беше много важно да се откъсне пред Дани Квиат. И сега Макс Верстапен предприема атака пред Кими Райконен. И поне до този момент успява да вземе по-предната позиция и ще я защити при преминаването на втори завой. Преди това видяхме другия Red Bull да изпревари другата Алфа Ромео. С преминаване през бокса за Ланс Строл, той получава това си наказание, защото крайна сметка и той направи същото, което направи и Себастиан Фетел. По този начин коментира преминаването на Пиер Гасли през зоната за сигурност. Проблемите, от които се оплаква Макс Верстапен, са такива, които проследихме и вчера в квалификацията. Той знаеше, че ще трябва да потегли от дъното на решетката. Все пак се опита в Q1 да запише една обиколка. Точно през курва Гранде, през третия завой от конфигурацията, загуби мощност. След това от Honda обясниха, че това е един специфичен режим, в който изпада двигателя и въобще за движещата система, когато има превъртане на задните гуми. Интересно е сега дали този проблем е абсолютно същия с този, който беше през вчерашния. Връщайки се към Себастиан Фетел, това, което бяхме тръгнали да ви казваме, е свързано с това, че премина през бокса, за да смени своите гуми. След това обаче получи това 10 секундно наказание, което ефективно всъщност е над половин минута забавяне, защото 25 секунди е преминаването през алеята. Добавяме към тях още 10 секунди 35 и с цялото намаляване на скоростта за влизането в алеята, това отива към 1 минута забавяне. Най-тежкото наказание, което комисарите всъщност могат да наложат на един пилот в дадена надпревара. Това е причината, поради което той е на цели 15 секунди от 19-тия Ромен Гросжан. Французинът от своя страна е на 21 секунди от Роберт Кубица. Ланс Строл премина през бокса, за да изтърпи своето наказание. Ето и ситуацията, за която става въпрос, като че ли изчака групичката, но не видя и връхлитащата кола на Торо Росо. Да, в крайна сметка знаете, че пилотът трябва да изчака всички, този, който се е завъртял извън трасето. Сега обърнете внимание на промяна на стратегията на Мерцедес. Твърди гуми, да видим кой ще бъде този от пилоти, който ще ги получи. Имат възможност сега да разделят стратегията на своите пилоти, на Хамилтън и на Ботас в Мерцедес, с оглед на това, че Леклер е сам в челото и има проблеми с гумите. Не забравяйте, миналата година, сега обаче тези твърди гуми се превират. Театъра явно не приключи вчера. Днес е време за второто действие. Чувате освиркването от страна на публиката за този малък театрален етюд, който изиграха механици на Мерцедес. Но въпреки това, макар и теоретично за момента, има възможност да разделят стратегията на двамата пилоти в Мерцедес. Сега пък Леклер вече е по-бърз от нас. Много сериозен натиск от страна на Шарл Леклер, който усети, че от 1 секунда и половина разлика, докато беше стигнал с Луис Хамилтън, защото знаете, 1 секунда, 2 секунди и половина, това е границата, при която може да проработи или да не проработи през същата стратегия. И всъщност този, който е лидер, но е малко по-бавен, както става в случая с Луис Хамилтън, една такава разлика може да го спаси от много бързата обиколка на пилота, който го преследва. Със сигурност в Ферари с реагиране на тази разлика в момента, в който надхвърли секунда и половина. И сега Леклер се опитва да се откъсне пред Луис Хамилтън и Валтери Ботас, за да може, когато минат техните спирания в бокса, той отново да бъде пред двамата пилоти на Мерцедес и да бъде много труден за догонване до края на състезанието. Макар и невъзможно, макар и много твърде постижимо,
е възможно все пак крайна сметка да се случи. Да видим, все още сме в ранната фаза от надпреварата, все пак 17 обиколки са преминали от 53. Макс Верстапен е с най-бързата обиколка в момента в надпреварата, на секунда и 2 изостава от резултата на Пиер Гаси, но общата му разлика спрямо Даниел Рикардо и Нико Хюкенберг е грамадна. Макар и да има все още време до края на надпреварата. Все пак придвижване в зоната на точките изглежда абсолютно реалистично към настоящата ситуация. Театрите на Мерцедес не са за първи път и продължават с все сила и то точно на Монца, за това, че механици да излезат в алеята и то с гумите хард, което, както ви казахме с Жоро в началото, не изглежда като типична или предпочитана стратегия от отборите. Но видим, сега от тук в следващите 10 обиколки навлизаме в този прозорец от турове, в които да може да очакваме пилотите, които започнаха с гумите софт, евентуално да преминат към медиум. Наказание към Алекс Албън, добавена на 5 секунди. Няма да преминава през бокса, за това да изтърпи наказанията, които претърпяха Ланс Строл и Себастиан Фетел. Сега изпреварване на Макс Верстапен. Той успя да вземе позициите на бившия му съотборник Пиер Гаси и вече се намира на 13-то място. Алекс Албън получи това наказание според мен заради преминаване през пистата, когато бе в спор с Антонио Джовинати. Една ситуация, която мисля, че само за секунди режисьора успя да ни покаже. Макс Верстапен 13-ти, Пиер Гаси 14-ти. Да чуем Луис. Започваме да оставаме, трябва да намерим начин да го пресечем. Това беше информация на Луис Хамилтън към бокса, точно за това, което говорихме преди малко. Започва да нараства разликата между Шарл Леклер, който влага всичко, на който е способен в момента неговия автомобил, и гумите, с риск да съкрати с една-две обиколки техния живот, но да натрупа аванс, който ще му позволи да се върне пред Хамилтън. Виждате, че Хамилтън също не е достатъчно уверен или може би гумите му не се представят достатъчно добре в зоните за спиране. Миналата година, не забравяйте, че Кими Райконен имаше проблеми точно с гумите в битката с Хамилтън и в един момент беше просто така безпомощен срещу атаката на британец. Отвори се вече прозореца според прогнозата на Пиели между 19 и 29. Да видим сега кой от лидерите ще реагира по-бързо или по-скоро, кой има нужда от това да спре по-рано в бокса. Това, което Луис Хамилтън подава като информация към бокса в радиокомуникацията, която не стига до нас, с много сериозна скорост, Шарл Леклер излезе от Лесмо 2, за секунди загуби контрола върху задната част на автомобила. Това движение допълнително натоварва задните гуми и изтощава техния ресурс. Валтери Ботас е в фокуса на режисьора не случайно, защото евентуално може да очакваме от него той да се опита първо да пресече Леклер и след това да направи Луис Хамилтън. Леклер обаче контролира състезанието поне до този момент по един чудесен начин. Предимството му пред Хамилтън бе достигнало до секунда и 80 и след грешката в Лесмо 2 предимството му спадна на секунда и 4. Кими Райконен, наказание като за Себастиан Фетел заради гумите на старта. Задните гуми вече си отидаха. Луис Хамилтън влиза в бокса. Той е първият, който всъщност да пресече Шарл Леклер, така че Мерцедес променя стратегията в хода на надпреварата, на база на обратната връзка, която им подаде Луис Хамилтън, на базата на това, че той имаше пряк контакт с Шарл Леклер в продължение на 20 обиколки. Да видим дали това решение, дали това действие ще ни доведе до ситуация, в която да имаме промяна на лидерството в надпреварата. Ключов тур предстои за Шарл Леклер до края на тази обиколка. Последната обиколка, точно така, последната обиколка на Шарл Леклер преди спирането в бокса ще бъде много важна, с оглед на тази разлика, която той имаше между него и Луис Хамилтън. Интересното е, чисто стратегически е много по-лесно за Ферари да покрие Хамилтън, отколкото Валтери Ботас, ако той беше спрял преди него. Явно обаче състоянието на гумите на Хамилтън не позволява да изчака още време и да продължи да атакува с това темпо. Върна се пети точно пред Карлос Сайнц и зад двамата пилоти на Рено Луис Хамилтън. Виждате разликата с Шарл Леклер 25 секунди и 30. Може би чисто стратегически ще бъде по-трудно за Ферари, ако Ботас беше спрял преди Луис Хамилтън. Ето го сега наказанието на Кими Райконен. Какво се случи с гумите на финландеца? Със сигурност обяснението ще бъде много интересно. Не е сигурно обаче дали това, че Ботас не влезе първи, няма да се окаже всъщност най-доброто решение. Шарл Леклер, Ферари се подвеждат по Мерцедес. Първият ключов момент от надпреварата. Веднага отговарят на решението на съопренет. И поставят гумите хард в автомобила му. Припомнете си, Луис Хамилтън е с гумите медиум, така че ще имаме различна стратегия до края на надпреварата. Но да видим, 25 секунди и 30 бе разликата между тях. Казахме ви, около 24 секунди отнема преминаването през алеята. Шарл Леклер излиза от
бокса и продължава да бъде на позиция пред Луис. Спира за първи завой. Разликата става драстично малка. Все пак Леклер успява да защити предната си позиция, но разликата между двамата е изключително малка. А и сега Хамилтън в следващите десетина обиколки ще бъде с гуми, които по дефиниция дават аванс от около половин секунда на обиколка. Факт е обаче, че тези на Леклер следва да са с по-добри показатели в края на надпреварата. Как точно ще излезе стратегическата битка е големия въпрос в Гран При на Италия. Определено изненада изборът на гуми, с които се върна Шарл Леклер на пистата, защото очакването бяха, че абсолютно всички пилоти, които стартират с меките сликове, ще продължат в хода на състезанието с средно твърдите. Сега тези твърди гуми на Леклер ще го направят уязвим в първите обиколки след връщането му на пистата. Доста по-бързи са гумите на Хамилтън. В момента говорим за разлика от порядка на 7-8 от секундата. По-късни спирания за шиканите, по-ранно ускорение, по-добро стояние на колата в параболика. Но към края на преварата, когато говорим вече от 45-та обиколка нататък, гумите на Леклер би трябвало да бъдат в по-добро състояние в сравнение с тези на Хамилтън. Дали обаче това ще бъде стратегическото предимство, от което има нужда Шарл Леклер в хода на това състезание, за да спечели Гран При на Италия, ще разберем малко по-късно. Тифозите на параболика са в екстаз от това, че Леклер успя да защити първата си позиция. Сравнение е пряко между това колко точно отне спирането на Хамилтън и колко на Леклер. Хамилтън се показва в огледалата на Леклер, но няма достатъчно пространство, за да може да го атакува в този завой. Мисля, че за първи път от много време насам в Ферари взеха възможно най-доброто стратегическо решение, защото бяха ли оставили Леклер още една или две обиколки повече на трасето, Хамилтън щеше да приеме лидерската позиция в надпреварата и оттам нататък задачата на Шарл щеше да бъде много трудна. Сега положението, в което се намира, окей, разликата е по-малко от една секунда. Ник Хюлкенберг е много близо пред Шарл, но пък това отваря възможност за Монегаска за това и той да използва системата DRS и да използва както в опит за това да изпревари Хюлкенберг, така и да се защитава от атаките на Луис. Нико Хюлкенберг може да получи много важна роля за развитието на това състезание. Валтери Ботас сега получава информация точно за това. Луис притиска Леклер. Това обръща състезанието в наша полза, защото Ботас има възможност преди своето спиране в бокса да увеличи аванса си пред Даниел Рикардо и Нико Хюлкенберг, които не са негови преки съперници за победата. Но благодарение на темпото на Нико Хюлкенберг, Леклер и Хамилтън губят време зад него. Дали обаче това ще бъде достатъчно, дали Хюлкенберг ще прекара достатъчно време пред двамата, за да струва това време. Видяхте, със сигурност Леклер беше предупреден за това. Веднага дойде атаката срещу Нико Хюлкенберг. Не могат да си позволят двамата да губят време за Нико Хюлкенберг и за Даниел Рикардо след малко, ако искат да участват в битката за победата с Валтери Ботас. Атака тук на спирането за първия шикан, но просто нямаше как от лявата страна Луис Хамилтън да пробва успешна атака срещу Шарл Леклер. И сега максимално бързо трябва да бъде преодолян и Даниел Рикардо. Въпросът е в какъв ред това ще се случи. Дали Хамилтън ще успее да прескочи тук на Лесмо Леклер, който му отвори в крайна сметка пътя. И сега двамата са много близо в Роджа. Хамилтън докосна тревата в зоната за спиране. Поне от най-бързия начин Леклер успя да се ориентира на излизането от завоя. Но великолепният спор между двамата продължава. Хамилтън се ориентира чудесно спрямо движението на Нико Хюлкенберг. Възползва се от неговата въздушна струя. Опита атака в завой номер 1. След това и във втория шикан в Роджа. И поне до този момент Шарл се защитава чудесно. Да чуем Луис. Той ме избута от пистата. Не съм сигурен, че това оплакване на Хамилтън има основание. Едно трябва да признаем на Леклер. Той се бори да последно на спирането завой. Ето е сега атаката. Тук отварянето на траекторията, само че следващия завой е ляв. Така че няма как да дойде. Отварянето на завоя от страна на Леклер беше в рамките на логичната траектория за влизането в шикана. Гледаме сега и ситуацията от позицията на Леклер. Факт е, че се изнесе към по-външната траектория, виждайки вероятно в огледалата си Луис Хамилтън. Изключително дискусионен момент. Черно-бяло знаме за... Черно-бялото знаме, знаете, беше върнат от Майкъл Маси по време на Гран При на Белгия. Това е предупреждение за неспортсменско поведение, така че предупреждение за момента за Леклер, за начинът, по който той се защитаваше. Със сигурност в Ферари няма да бъдат съгласни с това решение, но надпреварата продължава. Разликата не е никак голяма между двамата, 80 от секундата. В това време, виждате, Ботас успя да дръпне с още над една секунда пред Даниел Рикардо, респективно и пред Шарл Леклер и Луис Хамилтън. Черно-бял флаг без наказание. Защо беше въпроса на Шарл Леклер? Напълно логичен. Защо той трябва да бъде предупреждаван за начина, по който се защитаваше?
Дерек Уорвик е това, човека в средата на кадъра, чийто много известен кадър е, знаете, от 1990 година. Майкъл Маси малко по-страни стои, но Дерек Уорвик сега ще бъде следващия, който ще бъде атакуван от Себастиан Фетел и германските медии за наказанието, което получи германеца, и човека, който взе това решение за предупреждението, може би, за предупреждението на Люклер, което наистина е много спорно. Реагирахме на черно-бяло знаме, защото черно-бяло знаме означава на по-прост език, просто не прави това отново, но означава, че няма да получи наказание. Люклер сега е с рекордната обиколка в надпреварата и успя да изгради добър аванс пред Хамилтън, който да варира около 9 десети след последната ситуация между двамата. Секунда и 1 десета спрямо Рикардо. Да чуем Луис. Той е супер бърз, направите коментара на Луис. Обърнете си внимание, вече 17 секунди е вас на Валтери Ботас пред Даниел Рикардо и в рамките на 20 секунди зад него Шарл Леклер и Луис Хамилтън. Има нужда от още малко Валтери Ботас, за да получи реален шанс да се бори за победата, да бъде пред двамата съперници, когато смени своите гуми. Но пък от друга страна, знаете, че дори това да не се случи, дори да не успее да се върне пред тях на трасето, отлагането на неговия бокс, тези битки, които водят Шарл Леклер и Луис Хамилтън, ще го поставят в най-добрата позиция да бъде с най-добрите гуми в решителните обиколки на състезанието. И за разлика от Шарл Леклер, който е с твърдето на малко по-бавни, и Луис Хамилтън с средно твърдето на малко по-неиздържливи гуми, при Ботас може да се получи това идеално съвпадение. Средно твърдите за последните обиколки точно за живота, който му трябва. Казвам всичко това, защото Ботас все още е начело и има реален шанс и той да участва в битка за победата. И сега втори рунд, може би на това, което гледахме преди малко. Отново кола на Рено е в по-предна позиция, отново Шарл Леклер е в DRS зоната на Реното и отново Хамилтън пък е в DRS-а на Шарл. И сега да видим излизането от параболика, отправянето към старт финалната права. Шарл се възползва чудесно от въздушната струя. Сега Даниел Рикардо е плътно зад него, той обаче пък решава да го контратакува за вой номер 1. Това не се случва. Най-добрият сценарий за Шарл бе изпълнен в момента за това, че колата на Рено ще успее да го раздели от Луис Хамилтън и това ще му помогне да може да изгради аванс от над 1 секунда, когато Луис предприеме атаката. Ето и нея сега през курва Гранда при отправянето към варианта Роджия. Рикардо вече е на по-задната позиция и Луис комфортно ще успее да прецени зоната за спиране за Роджия и да отново да се завърне на третата позиция. Но точно това, за което ви разказахме, се случи. Разликата между Хамилтън и Леклер се отвори до малко над 1 секунда заради присъствието на Даниел Рикардо. 1 секунда 41 хиляди в момента. Уроците от Нико Хюлкенберг бяха много бързо анализирани и това не се повтори с Даниел Рикардо. Максимално бързо видях, че се справиха с него в момента, в който го догониха. И той на практика не успя да окаже въздействие върху битката между двамата. Повторение сега на атаката на Шарл Леклер. Ако бяха с една идея по-близко, може би двамата ще да имат възможност да го атакуват на спирането за първия шикан. Начинът, по който Даниел отвори пътя на Шарл Леклер, напълно очаквано в крайна сметка, след което начинът, по който много бързо се справи с него Луис Хамилтън, още в следващите завои. Сега отново пред Луис Хамилтън е Шарл Леклер, а на 16 секунди пред тях, вижте най-бързо обиколка на Леклер, той не иска да, в Ферари и Леклер не иска да позволят на Ботас да продължи да увеличава аванс и когато двете Рена пред тях вече ги няма, това ще бъде много трудна задача за Валтери Ботас. Тази най-бърза обиколка, разликата между него и Ботас падна по 16 секунди, така че вече влизаме в тези обиколки на финалница, в които влизането в бокса ще бъде нещо, което ще се случи в рамките на няколко минути. Даниел Рикардо въобще не искаше да се включи в борбата на Леклер и на Хамилтън и то напълно логично, защото неговия спор е съвсем друг. Той е с Нико Хюлкенберг и с Карлос Сайнц. Това е за разпределението на 4-то, 5-то и 6-то място. Алекс Албън преминава през алеята. Той го направи от дъното на топ 10. Сега излезе от тази позиция, но пък до края на състезанието има достатъчно време, за да може отново да запише точки. Гледаме сега естествено Шарл Леклер и Луис Хамилтън. Леклер записа рекордната обиколка в надпреварата. 1 минута 23 секунди 532 хиляди. Обиколка, която е с 4 десети по-бърза от тази на Хамилтън. Двамата обаче се движат в разлика от 886 хиляди, което отваря чудесна възможност за британеца. Започвам да покачвам скоростта си и започвам да успявам да се движа с неговото темпо. И така. Валтери Ботас е в бокса, престоя на трасето 27 обиколки с гумите софт, преминава през алеята и сложи гумите медиум. По подобен начин очаквахме като че ли да се раздели стратегията, но с обърната роля. От едната страна Хамилтън, от другата Ботас. Но да видим сини знамена сега за Ромен Грожан, който излиза от бокса
И забележете, Хамилтън е на 70 от Люклер. Предимството, което има Хамилтън в първи сектор, му спомага за това да сваля изоставането си до по-малко от 80. Говорихме за това още преди началото на квалификацията, че пилотите, които останат на над една секунда на колка, както на Спа, така и на Монца, ще бъдат доста бързо отворени с един тур в хода на състезанието. Нещо, което се случва вече с тези, които са малко по-назад. Карлос Сайнц сега. Тук битката е много интересна. Също двете коли на Рено, какво ще направи Карлос Сайнц, като че има проблеми с предна дясна гума. Може би не е добре закрепена гумата на Карлос Сайнц. Механиците на Макларен провалят младия испанец по възможно най-неприятния начин след едно страхотно начало на състезанието. Не е добре закрепена предна дясна гума. Видяхте при натоварването, при ускорението, как тръгна да се вади гумата. Ето сега обърнете внимание. Карлос Сайнц спира в бокса. И имаше забавяне тук при предна дясна. В крайна сметка уж всичко беше наред, но явно не. И тъй като има много ниска скорост в бокса, ето сега, тук не си личи страшно, не си личи особено много, но вижте как играе предна дясна и когато тръгна да ускорява Карлос, обърнете внимание как се подаде на една страна, което веднага доведе до заповед от порадиото просто да спре Карлос Сайнц. И шансът на Макларен за място в топ 6 в този момент просто беше пропилян. И сега жълти знамена и виртуална кола за сигурност. Още един особен момент от състезанието. Пилотите трябва да намалят скоростта си с до 40% и да следват делта времената при преминаването на отделните сектори, делта времената, които им се показват на дисплея на волана. Говорихме за това с Жоро преди началото на състезанието, че Майкъл Маси и компания са изключително чувствителни към моментите, в които има спрял автомобил на трасето от гледна точка на мерките за безопасност. И сега това и този развой на събитията е безкрайно в полза на Валтери Ботас. Той току-що премина през бокса, смени своите гуми и ако трябва да бъдем прецизни, те са с 7 обиколки по-млади от тези на Шарл Люклер и с една стъпка по-меките, защото Ботас е с медиум, Люклер е с хард. Абсолютно всичко в момента се развива в полза на Мерцедес, защото обиколки, които преминават под виртуална кола за сигурност, удължават с още живота на гумите медиум и съответно те могат да бъдат много по-агресивни в завършка на надпреварата. Този период изтече, той бе относително кратък, де факто само 2 сектора разлика, но сега в спринта към параболика Луис Хамилтън е изключително близо до Шарл Люклер вече. Люклер ще защити своята позиция преди параболика, но на излизането от нея през старт финалната прави в зоната за спиране за завой номер 1. Двамата ще бъдат отново много близо един до друг. И сега поглед от Луис Хамилтън и от борда на неговия кокпит. Забележете предимството, което имат Ферари тук, дори при приложение, че Мерцедеса на Хамилтън е с ефект на изтеглянето. Не успя да завърши тази си атака, но на излизане от завоя вероятно ви направи впечатление липсата на достатъчен баланс в задната част на автомобила леко поднесе при ускорението, а това е твърде ранен етап от надпреварата, за да се стига до този феномен. Сега, Нико Хюлкенберг е в бокса. Карлос Сайнц, след като отпадна, задачата на Рено става изключително семпо, като че ли до края на надпреварата. И освен ако не се стигне до повторение на Гран-при на Бахрейн, когато и двата автомобила отпаднаха в последната обиколка, то Рено получава великолепна възможност да стопи изоставането си в битката за най-добър от останалите. Да, защото Даниел Квят, Антонио Джовинаци и Алекс Албън са доста по-назад и имат много спорна битка помежду си, за да помислят за това как да преценят двамата пилоти на Рено. Още нещо, за това, което ви казах преди малко, че изправените крила на Монца, естествено знаете, осигуряват много по-висока скорост на правите, но също така отнемат от ефективността на DRS системата. Тоест, разликата в скорост не е толкова голяма, когато тя бъде активирана. Естествено, това се компенсира пък от ефекта на изтеглянето на правите. Даниел Квят, преследвача на двете коли на Рено, Даниел Квят в зоната за сигурност. Кола за сигурност. Или виртуална, само жълти флагове в момента в сектор номер 1. Това е около първия шикан, точно така, на излизането от първия шикан. Преследвачи на Рено отпадат един след друг. Дани Квят беше най-близко до тях. В Торо Росо имат пълното право да бъдат разочаровани. Даниел Рикардо сега използва това, за да спре в бокса. Чудесен момент за него, защото абсолютно при виртуална кола за сигурност е 15 секунди. Точно това, което ви показва и режисьора при безплатен бокс, почти безплатен бокс. Точно на Рикардо бе на правата между Аскари и параболика в момента, в който Квят трябваше да отпадне от преварата на първия шикан. Явно, когато Жан Тот пусти бокса на Рено, нещата за това започва да се нарежат. Чисто съвпадение, като
талисман и късмет. Нищо друго не влагам в този коментар по отношение на Жан Тот и Рено. Както и да е, Даниел Рикардо с нови гуми в дъното. Пушещия обект е колата на Даниел Квят, която маршалите на Монца прибират максимално далеч от трасето. Трябва да бъде още по-назад и да не пречи на крана. Така че тук няма да бъде много лесно това упражнение. След двата периода на виртуална кола за сигурност, преди това да проследим и причината, поради която се стигна до това. Видяхте забавянето на предна лява, което обаче не беше решаващо. И тук дали това не е мотора Honda, който се сбогува с Даниел Квят. Минаването през шикана. И сега при ускорението на практика... загуби мощност на трета предавка. Страшно неприятен момент, защото Дани бе с чудесни резултати, чудесно представяне в хода на целия състезателен уикенд. Макс Верстапен е в фокуса на нашето внимание. Той едва на 12-та позиция. Ние обаче се връщаме в челото. Това, което бяхме тръгнали да ви разказваме за двата периода на виртуална кола за сигурност, поставя Ботас в чудесна позиция. И това се доказва от рекордната му обиколка в надпреварата. Това, че той я записа с цели 2 секунди по-добро време от това на Леклер и Хамилтън. В Ферари обаче ситуацията става много интересна, защото групичката на Леклер, Хамилтън и Ботас започва да настига 17, т.е. 15-тият вече Себастиан Фетел. И тук може да имаме следващия голям миг в Гран-при на Италия. Съмнявам се, че ще има забавене при изпълнението на сините флага, които ще бъдат показани на Себастиан Фетел. Все пак, в крайна сметка, винаги трябва да търсим най-доброто представяне, най-спортсменското представяне на всички пилоти на трасето. За минаването през Аскари за пилотите, които преследва Макс Верстапен. Пиер Гасли е пред него. Виждате, че Ландо Норис също е много близко. Ако не беше това загубено време на първия шикан и ако не беше спирането в бокса за нов нос на Макс Верстапен, той наистина можеше да се включи много по-рано в битката за разпределение дори на големите точки. Сега тази атака няма как да не е успешна, въпреки че Гасли се съпротивлява до самия край. В зоната за спиране обаче вътрешна траектория за Макс и от тук нататък Гасли просто няма шанс. За пилот, който от Red Bull трябваше да се върне обратно във втора рост, бе трудно да предположим, че ще окаже някакъв отпор на Макс Верстапен. В челото обаче продължава великолепната битка. Вижте колко пъти променя своята траектория Шарл, за да може максимално много в мръсен въздух да се движи Луис зад него. Този подход на Шарл продължава още от самото начало на надпреварата и в интерес на истината поне до този миг работи по изключителен начин. Разликата между двамата е 60,5 в момента. В последния тур обаче Леклер завърта обиколката за 1 минута 23 секунди 865 хиляди, а Луис Хамилтън за 1 минута 23 секунди 592 хиляди. С цели 30 е по-бърз Луис от своя съперник. Ето го този момент, в който лидерите състигат Себастиан Фетел, който заема 15-та позиция, пред него 14-ти Джордж Ръсъл, и да видим колко време ще им отнеме. Дори виждате сините флагове с номер 5. Това е едно от интересните нововъведения на Монца. Сини флагове в формата на екрани с номера на която трябва да отстъпи. Фетел го прави много бързо и не загубиха абсолютно никакво време зад него Шарл Леклер и Луис Хамилтън. Сега е ред на Джордж Ръсъл по същия начин да освободи пътя на двамата лидери в състезанието. Гледна точка от колата на Луис Хамилтън. 20 обиколки до края на Гран-при на Италия. Съвсем скоро ще разберем дали гумите на Хамилтън ще издържат до края на това състезание с темпото, което налага Шарл Леклер, и дали Леклер ще получи предимство чисто стратегически по отношение на живота на своите твърди сликове, най-бавните, но и най-издръжливите. Също така знаете, че най-късно от тримата нови гуми, макар и средно твърди, сложи Валтери Ботас. Тук спечеля една позиция Себастиан Фетел, за малко обаче да излети от първия шикан. Видяхте колко късно спря и сега води страхотна битка тук с Джордж Ръсъл за 14-та позиция. 14-ти вече Фетел на по-малко 20 зад него Джордж Ръсъл. Да видим дали ще има шанс младия британец да изпробва и той DRS системата на Уилямса срещу Себастиан Фетел. Ще има съвсем малка възможност от това, защото Фетел бързо ще се късне пред него, а в челото в сравнение на представянето на Шарл Леклер и Луис Хамилтън. Хамилтън сега по радиото. Има нужда от повече мощност. Оплакването на Хамилтън, който отново, припомнете си това изказване преди малко по радиото, че Шарл е супер бърз на правите. Нещо, което едва ли е кой знае каква новина. Нещо, което гледахме и на Спа, нещо, което гледахме и на Монца, но не забравяйте, че при
сравняване на състезателното темпо при имитацията, при симулирането на състезателни обиколки в петък, авансът беше на страната на Мерцедес. Около половин секунда в полза на Мерцедес в рамките на една обиколка. Сега обаче, най-вероятно с много интересна игра с настройките за така по-ефективно използване на гумите в колата на Леклер, виждате, че по-твърдият тип гуми с по-високата скорост на правите и може би малко по-несигурно действие в завоите, но това се оказва печелившата рецепта срещу Луис Хамилтън. Тук пред Макс Верстапен Ландо Норис спечели една позиция, след като успя да спре и да завие на време. Тази гума едва ли ще остане кой знае колко на Кевин Магнусен, който спря много агресивно Магнусен. Загуби естествено. Вижте вече две позиции, Магнусен е вече 12-ти. А ние се връщаме отново на битката в Челси. Шарл Леклер срещу Луис Хамилтън. 18 обиколки до края на Гран При на Италия. Много бързо се навъртат туровете и до момента нито един от пилотите и отборите не закъсняха с реакцията спрямо това какво направят техните съперници. Дали ще има достатъчно максимална скорост на правите Луис Хамилтън, за да преследва Шарл Леклер. Ето го това лъкатушене на правите, за което ви говори Траян, в опита на Леклер просто да не позволи да влезе в неговата въздушна струя Луис Хамилтън и да пробва атака. И двамата на ръба на това на параболика да прекрачват отвъд белите линии, но не си го позволяват. Как ще изглежда класирането? Шарл Леклер на трета позиция, ако вземе тази победа, 182 точки. На практика той ще бъде първият извън Мерцедес, който ще се доближи от границата от 200 точки. Грешка на Леклер. Грешка на спирането за първия шикан, който помага на Хамилтън. Много агресивно и много късно се опита да спре Леклер, който може да му струва много скъпо. Хамилтън продължава да преследва и сега е във въздушната му струя. Какво ще се случи на Роджер на този завой? Бе първият по-интересен момент между двамата. Леклер поне до този момент се защитава по чудесен начин. Хамилтън остава на втора позиция, но това движение на Леклер ще бъде разглеждано от комисарите със сигурност. Сега през Лесмо 1 много по-широко отваря завоя Леклер, много по-агресивно го атакува Хамилтън. И още веднъж повторение на ситуацията. Блокира предна лява гума в зоната за спиране на Леклер и затова той трябваше да премине през зоната за сигурност. Го направи с много висока скорост през полегналите полицаи. Затова имаше и отчупване на елемент в предната лява част на крилото му. Хамилтън премина през идеалната състезателна траектория, но на излизането от шикана всъщност имаше превъртане на задните гуми. Това му попречи за това да развие още по-висока скорост тук, когато се бе залепил плътно зад задното крило на Леклер. Страхотна битка между двамата и както виждате до момента, въпреки всички трудности, Леклер успява да парира всички атаки на Луис Хамилтън. Да видим сега обаче на старт финалната права с използване на DRS системата. Влизането в изтеглянето от страна на колата на Леклер. Дали Хамилтън ще бъде достатъчно близко? Явно и този път не. Поражение по колата, най-вероятно по аеродинамичните елементи на колата на Леклер, след това минаване през бордюра. Отбелязан е ситуацията. Да, което означава, че може би ще бъде разгледано. Много е сложна тази терминология, много интересна. Всяка една дума на рейс контрол има значение. Както черно-белите флагове, така и това отбелязване, че трябва да бъде разгледано. Защото знаете, в момента, в който се случи нещо подобно, от Мерцедес веднага пращат съобщение към рейс дирекцията, че трябва това да бъде разгледано, дали случайно не са го пропуснали. Така работят отборите в Формула 1, един срещу друг, напомнят за грешки на своите съперници на рейс дирекцията, за да може, ако могат, да получат някакво предимство от грешки на своите конкуренти. Може би Леклер ще се измъкне от тази ситуация без наказание, защото разликата, която имаше пред Хамилтън, почти същата бе разликата и след тази грешка, която той допусне. Комисарите, исторически погледнато, винаги са много по-толерантни, когато действително става въпрос за грешка на пилота, а не за това да се опитва да печели време. Леклер по никакъв начин не спечели време заради неточността, която имаше в точно тази част от обиколката. И сега още една ситуация, при която Луис Хамилтън просто няма необходимата мощност, няма достатъчно топ скорост, за да може да се опита да се гмурне в завой номер 1. Показва се в огледалата на Леклер, но това е недостатъчно. И да, точно потвърждение на това, което ви казахме току-що. Няма да има допълнително разследване от страна на комисарите за случилото се в завой номер 1, което означава, че битката продължава. 38 обиколка от 53. Тази неточност на Леклер
негативното от нея идва от това, че той претовари предна лява гума. До края на състезанието има все още твърде много време. Ще бъде много интересно, защото сега влизаме в финалната част от битката на Гран При на Италия, както обичат да казват пилотите на Монца при изравняване на силите. Първо чуем Луис. Не останаха много от моите гуми, естествено. Не останаха много от моите гуми. Оплакването на Луис Хамилтън. Това е решение на Мерцедес да използва средно твърдите гуми за Хамилтън доста по-рано в сравнение с Ботас. Може да му струва много по-скъпо, но както казват пилотите, на Монца най-важно е да направиш последното изпреварване, за да няма шанс да те контратакуват. Да видим дали това ще успее да направи Хамилтън. И сега Хамилтън е в въздушната струя на Леклер. Много по-близо е до него през параболика. Отново коренно различен стил и траектория през преминаването на тази крива. Леклер продължава да се защитава изключително ефективно. Това, което Пит Бонингтън обаче допълни към Луис е, че всички тези атаки, които прави срещу Леклер, в крайна сметка износят и неговите гуми. И това може да се окаже чудесна новина за един пилот и неговото име е Валтери Ботас, защото той престоя на трасето максимално дълго. Той е с много по-нови гуми, както от тези на Хамилтън, така и от тези на Леклер. И ако действително се стигне до момент, в който Хамилтън евентуално да се опита да премине през бокса, ако вярваме на думите му, че гумите са му износени, то положението за финландеца може много рязко да отиде в посока за това да е в чудесна позиция за нещо повече в края. Да, Валтери Ботас е много близко до Луис Хамилтън и Шарл Леклер с най-добрите гуми в самия край на състезанието. Въпросът е обаче, че както видяхме от Хамилтън на Спа, той догони Леклер, но не успя да го изпревари, завърши на 9/10 от секундата. Зад него сега Ботас най-вероятно ще догони Хамилтън и Шарл Леклер в края на тази състезание, но дали ще ги изпревари, вече е съвсем друг въпрос, но със сигурност ще бъде много интересно, защото с различни стратегии, с различни атаки, грешки, неточности и още с различни типове гуми на различна възраст, тримата, които стартираха в челото на класирането, отново ще се съберат на много малки разлики в самия край на това състезание. Стратегически състезанието изглежда последния начин. Гумите на Леклер са използвани в продължение на 18 обиколки, тези на Хамилтън в продължение на 19, тези на Валтери Ботас в продължение на 11. Само че пилотите на Мерцедес са с гумите медиум, а Леклер е с гумите хард, което означава, че Леклер на теория разполага с ресурса от гуми за това да достигне до края на надпреварата, ако прякото сравнение е с Луис Хамилтън. Но за това и обръщаме толкова сериозно внимание на Валтери Ботас. Според режисьора на предаването, той оценява като средна възможността на Ботас да изпревари Хамилтън след 3 обиколки. Всичко това се прави на база на анализ на телеметричните данни и на резултата последните няколко обиколки. With DRS, no moving and the braking, turn 4, no moving and the braking for turn 4. Don't move. Не се движи в зоната за спиране на четвърти завой. Това е прословутия вариант Де ла Роджа, където бе онзи по-особен микс с Луис в по-ранната фаза от надпреварата. Един миг, от който Шарл се размина единствено и само с така наречения жълт картон, т.е. знамето, черно-бялото знаме от страна на комисарите, което бе развяно за Леклер. И така, разликите. Почти 90 между Леклер и Хамилтън, секунда и 80 между Ботас и Луис. Ще получи ли възможност Валтери за това да се бори за нещо повече от трето място в надпреварата? Още по време на Гран При на Белгия на Спа говорихме, че и Мерцедес и Луис Хамилтън могат да се позволят да губят състезания и въпреки това да контролират хода на шампионата, без изобщо има някакво съмнение за това у кого остава инициативата. Но от друга страна, с оглед на това, че в последните 5 години Мерцедес спечели това състезание и 4 от тези победи са на сметка на Луис Хамилтън, едва ли би искал Хамилтън да запише второ поредно поражение. Вижте обаче разликата между него и Валтери Ботас в последните 4 обиколки. В 39-та почти 70, в 40-та почти 60. Все по-близко е Валтери Ботас и сега сигурен съм, че ще бъде изненада за Хамилтън, докато той гледа Шарл Леклер и се опитва да намери начин как да го догони. Да видим дали няма да бъде предупреден поредител, ще трябва да пропусне по-бързия си съотборник. Естествено това, което стана с колата на Карлос Сайнц, наказанието на Макларен изглежда неизбежно, но най-вероятно то ще бъде наложено след финала на преварата. Шарл Леклер кара на ръба, но го прави с амбицията за това да спечели за Ферари на Монца. Това е едно събитие, което не се е случвало от 2010 година насам. Сега, чисто стратегически, отправяйки отново поглед към остатъка от надпреварата, Луис Хамилтън е в крайно неприятна позиция, защото
Той или трябва да се доближи, да даде най-доброто от себе си и да атакува Леклер, или да даде възможност на Ботас да направи това в края на състезанието, защото темпото, с което се движи Ботас в момента, е много по-добро от това на Хамилтън. Хамилтън не показва по нищо до този момент, че може да опита още една атака срещу Леклер и точно в този момент допуска грешка в завой номер 1. Една неточност, която не просто ще му коства втората позиция, но ще даде абсолютно всички основания на Мерцедес за това да оставят Валтери Ботас с чиста писта пред финландеца, с писта, която да му позволи да стопи максимално бързо тези 2 секунди и 3 десети изоставане, което има спрямо Леклер. Така че битката за голямата награда на Италия изведнъж от Шарл Леклер срещу Луис Хамилтън се превръща от Шарл Леклер срещу Валтери Ботас. Да, грешка на Луис Хамилтън на спирането за първия шикан спести едно много трудно решение на Тото Волф, трябва това да кажем. Ето тук сега начинът, по който той се отказа изобщо да се бори с колата в зоната за сигурност и да мине по обиколния път. А обърнете внимание в момента, в който той се връщаше на трасето. Опита се да се ускори максимално бързо, но имаше син флаг. Такива вълнения, сериозни емоции в бокса на скудерията. Само, че предполагам се наясно, че както ви каза Траян в момента, Ботас е по-опасен съперник на Шарл Леклер в сравнение с Луис Хамилтън с оглед на разликата в състоянието на гумите. В рамките на следващите 3 обиколки той ще догони лидера. Догони го, има още 12 обиколки. Предостатъчно време за Валтери Ботас да догони и да атакува Шарл Леклер, при това успешно, защото в крайна сметка неговите гуми са в доста по-добро състояние в сравнение с тези и на Шарл Леклер, и на Луис Хамилтън. Дали пък Хамилтън няма да бъде принуден да се задоволи с това да се качи на подиума отново, както стана и на Спа, докато Ботас получава шанс да се бори за победата. Доста време е мина от последните успехи на финландеца във Формула 1, така че днес е един хубав ден тази серия да бъде подновена. Тифозите са... Себастиан Фетел е в бокса. Тифозите са в екстаз, но всъщност случилото се на първия завой е възможно най-неприятната новина за Шарл Леклер. Защото ако Мерцедес можеше да бъдат поставени в положение за това да се колебаят, дали да пропусне Луис Хамилтън, да пропусне Валтери Ботас пред него, сега много бързо тази ситуация бе изчистена. До края на надпреварата остават 10 обиколки, а с темпото, с което се движи Ботас в момента, той ще бъде залепен зад задното крило на Шарл Леклер след по-малко от 3 обиколки. Съответно, натиска върху Монегаска ще бъде много по-активен от този, който беше на Хамилтън обиколки по-рано. Точно поради тази причина и в студиото, и в началото на състезанието ви подчертах това, че логичната стратегия за Мерцедес е Ботас да тръгне да пресича Леклер в първата фаза от надпреварата, а не обратното. Мерцедес вкараха Хамилтън да пресича Фетел и в момента Хамилтън е в най-тежкото положение, а Ботас, който остана максимално дълго на трасето, което се очакваше да бъде Хамилтън в тази позиция, сега има реален шанс за това да се бори за победата или шанс със сигурност по-добър от този на съотборника му. Надявам се да видим отново бокса на Ферари, защото имах леки съмнения за човека, който толкова ентусиазирано викаше след грешка на Луис Хамилтън. Лап Уелкън, знаете, един от наследниците на фамилията Аниели, човекът, който стана известен в последните години с това, че когато бил на един изключително буен купон и свърши и парите, решил да стимулира собственото си отвличане. Не остана много в тези гуми. Не остана наистина и обиколките не останаха много до края на състезанието, но Хамилтън, дори и проблеми с гумите, не могат да го извадят от третата позиция. Обърнете внимание къде се намира Даниел Рикардо и къде се намира Нико Хюлкенберг. На практика Хамилтън може би ще изостане от битката за победата, но качването на подиума е повече от сигурно. И евентуално един бокс с нови гуми, евентуално да се бори за най-бързата обиколка в надпреварата. Секунда и 6 десети е вече разликата. Докато го кажем, секунда и 4 десети е разликата между Леклер и Ботас. В интерес на истината Ботас остана в сянката в хода на целия състезателен уикенд, но и вчера с Жоро ви обърнахме внимание на предпоследната му серия от обиколки в квалификацията. Тура му все пак бе зачетен, макар и да бе при червени знамена заради инцидента на Кими Райконен. Но Ботас трябваше да върне гъста, защото Кими беше точно пред Валтери в последната фаза от обиколката. Връщайки гъста, той загуби възможността за това всъщност да се бори за пол позишна. Ако бе затворил тази си обиколка, той можеше да запише по-добър резултат от този на Леклер и всъщност да бъде на пол позишна, защото знаем какво се случи в края на сесията. Сега в състезанието в началото свърши изключително солидна работа. Много близко се движеше до Луис, не позволи на британеца за това да
дръпне сериозно напред, но пък не се и доближи много до него, за да не претоварва гумите, да не претоварва техниката. Всичко това в момента е в негова полза. Това, което не е в негова полза обаче, е информацията, която Луис подаде към бокса току-що за това, че ресурса на неговите гуми е вече изтощен. Поглеждаме към опциите, за това евентуално да влезем още веднъж в бокса. Напълно възможно, 34 секунди предимство пред Рикардо. Но гумите на Хамилтън, оплакванията, които идват при него, са след използването на медиум в продължение на 25 обиколки. Ресурса на гумите на Валтери Ботас е на 17. До края на надпреварата остава точно 8 обиколки. Точно толкова, каквато е разликата в момента между гумите на Валтери и гумите на Луис. Края на надпреварата за Кевин Магнусен е едно състезание, което дъчанят най-вероятно ще иска да забрави, въпреки че Ян Магнусен, неговия баща, е гост на Хаас този уикенд. И сега, ако погледнем малко повече в перспектива на развитието на разпределението на силите в Ферари, със сигурност Себастиан Фетел стиска палци на Валтери Ботас да успее да се пребори с Шарл Леклер, защото две поредни победи на Шарл Леклер ще натежат много сериозно в битка за това, кой да бъде номер 1 в Скудерото до края на 2019 година. Ферари няма победа на Монца от 2010-та. Последната победа тук на италианския тим е на Фернандо Алонсо. На няколко пъти обърнах внимание на това. То звучи абсурдно, но е факт. Хайде, Валтери, това е твоята победа. Състезанието наистина е на Ботас. Само той може да си го загуби от тук нататък. Има време, въпреки че обиколките навляват 7 тура, той е много близко. Една секунда между него и Шарл Леклер, което означава, че при началото на следващата обиколка, след като успее да се доближи още малко след Аскари през параболика, на старт финалната права Бота с DRS системата има шанс да атакува лидера. Шарл Леклер бе оставен напълно само от Себастиан Фетел в това състезание. До този момент се справя с натиска по забележителен начин. Нито един миг. В интерес на истината, с изключение на спирането за първи завой, това, че загуби контрола върху автомобила, това се случи, но той не позволи на Луис да излезе пред него. Първо Луис Хамилтън го атакува в хода на цялото състезание. Сега опитва, това е втория Мерцедес в ръцете на Валтери Ботас, но Леклер не се подава на натиска и всичко това при положение, че това е дебютната му година в Ферари. Невероятно каране за него до този момент. 47-ма обиколка от 53, като че ли спрял устрема на Ботас, защото започна да навлиза в точно този прозорец от обиколки, в който може да се забележи лек спад в представянето на гумите медиум. И за да може да направим пряка съпоставка, последният тур на Леклер 1 минута 23 секунди 349 хиляди, обиколката на Валтери Ботас 1 минута 23 секунди 874. Половин секунда успя Леклер да добави към аванса, който имаше пред Ботас. Невероятно каране от страна на младия монегас в втори последователен уикенд. Да, страхотно представяне на Шарл Леклер и може би тази стратегия беше най-трудна за него да изпълни с твърдите гуми, които дават достатъчно дълъг живот, достатъчно добро сцепление. В крайна сметка обаче той успя да отбие всички атаки, въпреки че беше в по-неизгодна позиция спрямо Луис Хамилтън. И сега, когато неговите гуми се съживяват, както и каза Триан, може би това е момента, в който той ще получи решаващо предимство в последните обиколки, ако Валтери Ботас не успее да измъкне още нещо от своите среднотвърди сликове, защото техният прозорец оперативен също не е безкраен. Така че, въпреки тези окуражителни подкани от бокса на Мерцедес, Ботас най-добре знае на какво е способна и какво не, когато на последните обиколки, но последните 5 тура на Монца ще бъдат особено вълнуващи. Преглеждайки GPS данните от телеметрията на Валтери Ботас, всъщност причината за това Леклер да бъде с половин секунда пред Валтери Ботас е грешка на последния в завоя Аскари. В изключително неприятен миг Ботас всъщност даде възможност на Леклер за това да се чувства много по-комфортно във вече оставащите по-малко от 6 обиколки до края на невероятната Гран-при на Италия, която гледаме. Веднага отвърна на тази своя грешка Валтери Ботас с най-бърза обиколка. На 5 секунди и половина зад него е вече Луис Хамилтън, така че пътува световен шампион към една трета позиция, която също ще бъде много важна в битката за титлата. С всяко едно състезание шансовете на новите преследвачи намаляват. Много удобно, така успешно състезание за първите трима, защото Ден Рикардо, Нико Хюлкенберг, както виждате, макар и поставени под напрежение от Алекс Албан, той е на почти 2 секунди зад Нико Хюлкенберг, така че не би трябвало да бъде притеснен. Албан от своя страна е доста пред Серхио Перес, но Макс Верстапен е вече 8. Това, за което говорихме в самото начало. Ако не беше случило се в самото начало от преварата, Верстапен ще да бъде доста по-близко до Албан и най-вероятно да участва в тази битка за 6-та позиция, което е показателно отново за представянето на холандеца. Една грешка в началото, едно непремерено излизане от пистата, още един бокс
и това струва много скъпо. Сега пилотите, които предстоят да бъдат затворени с една обиколка, работят в полза на Ботас. От този момент вече в полза на Шарл Леклер, в момента, в който той успя да ги изпревари. Последни 4 обиколки до края на Гран При на Италия. Какво ще направи Ботас и има ли още живот в неговите гуми, за да притесни Шарл Леклер? В началото на обиколката разликата пада до секунда и 30. В края Леклер я връща на секунда и 70. Сега, благодарение на трафика, Леклер получава още една златна възможност, но по петите си имаше Луис Хамилтън в хода на почти цялата състезателна дистанция. Това е ултимативният тест, за който и да е било пилот от новата генерация, който тепърва иска да сложи ръка върху това, евентуално да се превърне в следващия най-добър. Към това нещо добавяме и факта, че това е Гран При на Италия. Добавяме и факта, че от времената на Михаел Шумахер, като че ли до някаква степен и Фернандо Алонсо не е имало състезател в червено, който да се справи с натиска в хода на този така важен за цяла Италия и за всички почитатели на Ферари уикенд. А Леклер поне до този момент го прави по един особено забележителен и особено утвърдителен начин. В сравнение, Себастиан Фетел допусна абсолютно пилотска грешка още в много ранния етап от надпреварата. Да, на практика това, което гледаме днес, това, което гледахме вчера, утвърждава Себастиан Фетел, Шарл Леклер като пилота, когото тифозите обожават. Сега най-вероятно бокс за Луис Хамилтън и атака към най-бързата обиколка в самия край на това състезание. Освен ако нещо не се обърка в бокса, но поне нагледно всичко изглежда напълно нормално. Като работа и то чудесна такава. 2 секунди и 4 смяна на гон. Да, меките сликове за световния шампион, който се връща на трасето. Обърнете внимание на над половин минута аванс пред Даниел Рикардо. Точно с такива състезания, точно с такива битки, точно с такава съпротива срещу фаворита, срещу по-силния отбор през годината. Точно такива пилоти обичат тифозите. Видяхте минаването през шикана, изобщо не беше кой знае колко чисто на Шарл Леклер, но все още разликата падна под една секунда. Ландо Норис е пред тях. Да видим какво ще измисли сега Шарл Леклер, за да се измъкне от тази трудна ситуация, в която се вкара сам. Нищо не е приключило. Много сериозни неточности от страна на Леклер във варианта Делароче заради турбулентния въздух, който бе оставен от струята на колата на Ландо Норис. Сега обаче в позицията при спринта към варианта, към курва параболика, простете, в този турбулентен въздух ще се намира Валтери Ботас. Но да видим, това така ще бъде разпределението на точките, ако пилотите завършат в реда, в който се намират в момента на трасето. Сега, излизането от параболика. Забележете, че независимо от това дали говорим за Луис Хамилтън или за Валтери Ботас, когато сравняваме траекториите на колите на Мерцедес с тези на Ферари през параболика, говорим за почти диаметрално различни траектории, през които преминават двата автомобила. Възпирането за завой номер 1 не точно за Валтери Ботас. Страхотна възможност се отваря сега за Леклер и то точно на излизането от първия шикан. Вероятно чувате и реакцията на тифозите в момента. От изоставане от 80 изведнъж разликата набъбна до секунда и половина преди спирането за Роджия. Най-после от това, което виждаме в момента, Ферари има достатъчно уверен лидер на тима, който се бори с своите съперници и да използва всяка една възможност, която би му дала така шанс да остане пред тях. Нещо, което Шарл Леклер прави от старта на това състезание до момента. Ето е тази малка грешка на Ботас, която може да има много сериозни последствия. Видяхте колко късно спря. Почти не успя да завие. В крайна сметка обаче успя да остане на трасето и физиономията на Тото Волф е показателна. Мисля, че през следващата грешка вече ще си ударят иглите в масата, защото става все по-тежко това да бъде понесено. Много искрена емоция обаче от страна на Тото Волф, който, знаете, през годините се утвърди като един от големите любимци на феновете като цяло на спорта, заради своите реакции при добри ходове от страна на неговите пилоти, както и при не чак толкова добри, както бе в последната ситуация. Валтери Ботас е с рекордната обиколка, но продължава да бъде в турбулентния поток въздух от колата на Шарл Леклер на само 21 годишна възраст, роден 16 октомври 1997 година в Монте-Карло. Първия пилот от Монако, който стигна до победа в кариерата си във Формула 1. Нещо, което направи на на Спа, преди точно 7 дни. Да, и знаете, другия най-успешен пилот от Монте-Карло, Луис Широн, човека, който много отдавна естествено постави началото на тази серия. Ето е най-бързото обиколка на Луис Хамилтън, напълно очаквано, с меките сликове, с които той беше върнат на трасето. Малко над 1.21, времето, което постигна световния шампион. 1.21.779, по-скоро малко под 1.22. Дали ще има втори опит в
този тур за Хамилтън, за да падне обиколката на Рубенс Барикело, държаща вече 2004 година. Това също е така един много интересен въпрос. А обиколка и половина. Сега вече трябва да видим тифозите на крака за самия край на това състезание. Обиколка и половина, много близко е Валтери Ботас, по-малко от 9 от секундата за Шарл Леклер. Финална битка. 11 ги броят завоите на Монца, но са доста по-малко. Така че шансовете на Ботас не са кой знае колко. Минаването през параболика, излизаме на старт финалната права. Последна обиколка, последен шанс за Валтери Ботас. В същото време последен шанс е на Шарл Леклер да задържи първата позиция. Тази победа, ако успее да вземе Шарл Леклер, ще бъде оценена много по-високо в сравнение с успеха на СПА. Просто защото този път нямаше го Фетел да помага. Работата с гумите на шасито на Ферари не беше толкова добре, колкото на Мерцедес, но това решение с твърдите сликове до някъде неутрализира това изоставане и отново по-високата скорост на правите и характера, който демонстрира Шарл Леклер в битка срещу Луис Хамилтън, на която трябваше да защитава своята позиция, най-вероятно ще се окажат рецепта абсолютно необходима за победата. Леклер е на върха, а Фетел е в дъното. Да използва всичко, което е налично като ресурс. 22-ро състезание е това за Себастиан Фетел без победа и се доближава до най-дългата суша в кариерата му. От Белгия 2018 до сега Фетел е без победа. 26 състезания без успех между Сингапур 2015 и Австралия 2017. Всичко това при продължаващи спекулации за неговото бъдеще. Шарл Леклер обаче в пълен контраст с представянето на Фетел. Тази победа на Леклер в Белгия бе стотната в историята на Ферари от пол позишън, а сега сме на път към това да допълним 41-во поредно състезание за Ферари в точките и втора изключително драматична победа за Шарл Леклер. Успя да удържи на атаките на Луис Хамилтън, успя да удържи и на атаките на Валтери Ботас, и то без да получи каквато и да е била помощ от своя съотборник. Пиеро Ферари Лапо Елкан, мисля, че Жан Алези беше човека, който даде финала. Изключително доволен Жан Алези. Знаете, на времето, когато той премина в Ферари, каза: сърцето ми избра този тим. Нещо подобно, което направи Шарл Леклер. Много важна победа за Ферари, много важна победа за Шарл Леклер в битката за налагането на новите звезди в Формула 1. Макс Верстапен вече отдавна не е сам в тази малка групичка. Красноречиво. То няма какво друго да се добави. Какво да се добави, да. Невероятна емоция от страна на Леклер. Аз мисля, че той искаше да изрази и преди седмица, но заради конченето на неговия добър приятел Антуан Юбер, всъщност той бе много по-сдържан в емоциите си, но това Ферари да достигне до победа на Монца за първи път от 10 години насам е наистина нещо впечатляващо. Втора победа в кариерата на Леклер и втора поредна. Единственият пилот, който има поредни победи през тази година, е само Луис Хамилтън. Факлите вече са запалени и можем да бъдем сигурни, че следващата седмица в Италия ще бъде една от най-щастливите от началото на календарната година. Да, страхотно състезание, в което изглеждаше, че може би инициативата преминава при Мерцедес, може би Леклер уязвим, но в крайна сметка той показа нещо, което наистина не бяхме виждали от времето на Михаел Шумахер. Страхотна... Mattia, oggi sei perdonato, sei tutti noi, bravo. Grazie mille, grazie a tutti. Siete dei grandi. Това е особеното при победите на Ферари, че голяма част от радиодискусията преминава изцяло на италиански. Grazie per tutto. Siete i migliori, per sempre. Grazie a te. Благодарности за всички, благодарности за огромните усилия, които положиха в екипа, и наистина Ферари все пак постигнаха това, което се очакваше от много месеци насам, за това, че тяхната кола трябва да бъде в най-доброто положение в Белгия и в Италия. Те стигнаха все пак до успехи, но те не бяха двойни, като че ли на това разчитаха в скудерията. Сега как ще изглежда ситуацията от тук до края на сезона? Мисля, че ще се завърнем към съвсем друго положение. Good job over the weekend, guys. Thank you so much for the hard work. Sorry I wasn't able to put it off. Добра работа през целия уикенд. Благодаря ви за усилията. Луис Хамилтън, който завърши в крайна сметка третия, ще го видим след малко на подиума, но чисто стратегически тези състезания и на СПА, и на Монца
помагат за каузата на Луис Хамилтън, който се опътил към 6-та световна титла и в крайна сметка не сме 88 година, няма как Мерцедес да спечели всички състезания в рамките на един сезон, което естествено, както виждате, от това по трибуните на Монца е една страхотна новина. Тук може би е едно от малкото трасета, където оранжевата армия, феновете на Макс Верстапен, просто са потопени в морето от червени фанелки и шапки, напълно очаквано, естествено. Рекордна посещаемост на Монца и то в най-важния уикенд от годината за феновете на Скудерията. Сега положението при тях може да се промени драстично още от следващото състезание, защото дефицита в представянето на колата, той ще остане. Спа и Монца са по-скоро вън от уравнението и не прилягат и като характеристика на пистите, които предстоят до края на сезона. Но това, че Люклер успя да премине тази психологическа бариера, с това, че достигна до първата си победа в кариерата, това, че Белгия и Италия са в два последователни уикенда, всъщност бе чудесна новина за него. Той успя да пренесе това и тук на Монца сега. Увереността, с която ще влезне в остатъка от сезона и цялата тази енергичност, която се забелязва като промяна в атмосферата вътре в скудерията, всъщност може да установи едни нови стандарти, по които да се развива колата до остатъка на сезона и най-вече в началото на следващия. И сега може да бъдете абсолютно сигурни, че Матия Бинотто ще бъде запитан малко по-късно днес. Поздравление от Луис Хамилтън и Валтери Ботас, поздравление на международните пилоти на Мерцедес. Ще бъде запитан Матия Бинотто защо Люклер не получи позволение да се бори като равен с Себастиан Фетел от самото начало на сезона, при условие, че в момента той е единственият пилот на скудерията, който може да се бори с Мерцедес и Луис Хамилтън. Напълно резонен, логичен въпрос. Тези две победи на Шарл Леклер го потвърждават. Новата суперзвезда на Ферари е факт. Новият лидер на тима също е факт. Да, ще бъде много трудно и в Сингапур, и в следващото състезание на скудерията, но в крайна сметка, както ви казал всеки един италиански колега, това какво значение има? Току-що Ферари спечели на Монца. Сезонът можеше да бъде коренно различен, ако Люклер бе спечелил още в Бахрейн. Щеше да е и по-различен, ако не бе допускал грешката в Q2 в Азербайджан. Една година, която се очакваше с огромно нетърпение още в началото и да противопостави по чудесен начин Мерцедес и Ферари, не се изпълни като план. Но мисля, че от Гран При на Франция до този момент ставаме свидетели на чудесна битка. Окей, Red Bull не бяха в битката тук на Белгия и на Италия, но още в Сингапур отново могат да бъдат в позиция за това да се борят за победите. Плюс това потвърждаваме и чудесния уикенд за Рено, това, че те успяха да защитят четвъртото и петото място и като цяло посоката на развитие на спорта отива в една правилна точка, в която да имаме все повече и повече изравняване на силите в челото. Мартин Брандъл мисля, че ще бъде човека, който ще говори с Шарл Леклер. Продължаваме екскурзията с британските акценти и в уикенда за Гран При на Италия. Мартин Брандъл след Пол Ди Реста, човека, който ще зададе първите въпроси на победителя в Гран При на Италия. О, господи, Шарл, какво брилянтно пилотиране. Страхотна битка. Истинска легенда на Ферари. Победа за теб тук. Да, какво състезание. Никога не съм бил толкова уморен на финала. Може ли малко да поговоря на италиански, естествено? Както разбирате, тези думи са предназначени за феновете по трибуните, които се събират под подиума. Emozioni, vincere qua e 10 volte di più, dunque grazie a tutti e non c'ho parole. Mercedes-Benz, the great Mercedes-Benz team threw everything at you. Мерцедес хвърлиха всичко, което имаха в битката с теб. В крайна сметка обаче не успяха да те победят. Да, аз направих няколко малки грешки, в крайна сметка обаче успях да завърша първи. Много съм щастлив с това постижение, но трябва да бъда много внимателен с грешките от тук нататък. Може би днес щях да загубя победата при някоя по-голяма грешка. Валтери сега. Свежи гуми в самия край. Това обаче не беше достатъчно да се пребориш с младия Шарл. Да, мисля, че имахме добра стратегия. Направихме по-дълга първа серия от обиколки. Това ни отвори възможности да се борим за нещо повече. Много съм зачарован в самия край, че не успях да го догоня и да го атакувам. Просто нямаше начин как да го изпреваря. Не бях просто достатъчно близко, няма достатъчно сцепление в предницата, за да го атакувам. Почка да ми блокират предните колела на спиранията. В крайна сметка съм доволен. Това беше максимума, който можехме
постигнем. Не можеш да го догониш параболика и след това да го атакуваш на старт финалната права. Да, наистина много трудно. Опитах се, нямахме достатъчно мощност, нямахме достатъчно скорост на правите, освен всичко друго. И в крайна сметка продължаваме да се борим. Втори пореден подиум, може би подиум не е на място, на което искаш. Луис, каква битка? Изключително спорна битка. Беше доста близко. Той обаче успя да се опази. Люклер, естествено. Да, поздравление за Ферари, свършиха отлична работа. Шарл направи страхотно състезание. Страшно много напрежение от мен и Валтери, но това беше всичко, което можех да направя. Максимума срещу него. И в крайна сметка накрая сцеплението от гумите просто изчезна. Те бяха много по-бързи от нас на правите. Така и не успяхме да се доближим, за да пробваме атака. Не беше нашия ден, но в крайна сметка много точки за тима. Откъсваме се от Ферари в класирането при конструкторите. Напред, което в крайна сметка това е много важно. Сега може би вече мислиш за титлата от тук нататък. Не, в крайна сметка не мисля за титлата, мисля за състезание. Днес не беше перфектно състезание. Определено обаче имаме промени, подобрения в настройките и бяхме по-напред. Да благодарим на Луис Хамилтън, тъй като го очакват естествено на подиума. Сега, знаете, минават представята за освежаване, буквално, както казват пилотите, преди да влязат на подиума, което дава още малко време на тифозите, които се събират на старт финалната права. Няма друго такова изживяване, както обичат да казват пилотите, качвали се на подиума на Монца Формула 1, като това да бъдеш посрещнат от феновете, които са събрали под подиума. Ето го отново Лапо Елкън. Споменахме за него. Човек с доста противоречива кариера в последните години. Знаете, че брат му Джон Елкън е големият шеф на Ferrari Chrysler, на Fiat Chrysler, извинете, докато Джон Елкън изцяло с дизайн се занимава в последните години. Не е толкова ангажиран в компанията. Както и да е, Шарл Люклер, новата звезда на скудерията, новия любимец на тифозите. Нещо, което просто днес беше потвърдено, подпечатано, осигурено. Едва ли някой би могло да се усъмни в това. Явно няма да имаме възможност да чуем или да видим какво си говорят тримата. Ето ги сега, най-после стигат до тази стаечка. Двамата пилоти на Мерцедес и Шарл Люклер направиха страхотна битка, още веднъж. Помните атаките на Луис Хамилтън срещу Люклер, начинът, по който го застигаше. След това обяснението на Валтери Ботас беше много интересно за това, че просто аеродинамиката на колата на Шарл Люклер така е влияла на неговия автомобил, че просто не е имал възможност да бъде максимално ефективен в зоните за спиране. Все още обаче не сме стигнали до този разговор, който може и да не се проведе. Тебе вече те премериха долу репликата към Шарл Люклер, защото знаете, в гаража на FIA мине през кантара. Шарл сега обаче отново беше измерен. А публиката отвън вече става все по-нетърпелива. Само две победи има в кариерата си Шарл Люклер. Станахме свидетели на миналата, първата, на Спа, сега втора поредна успех на Монца. Пистите, на които се очакваше тази година да бъдат най-силни Ферари, както ви казах, трябва малко по-рано. Шарл Люклер успя да вземе тези две състезания. Отново труден ден, трудно състезание за Себастиан Фетел. Непредизвикана грешка или пък предизвикан от някакъв проблем с колата. Ще разберем малко по-късно за това, което се случи оттам след завъртането на Аскари, връщането, удара с Ланс Строл. Изобщо много бързо се потредиха неприятните ситуации, но всичко това обаче естествено вече е забравено, защото Шарл Люклер с другата кола на скудерията спечели това състезание. Първо обаче трябва да посрещнем Луис Хамилтън, световният шампион, който завърши трети. И сега, когато печели пилот на Ферари, виждате, макар и не е много, но все пак аплодисменти и за британската звезда. Говорихме за това отношение на италианските фенове към Луис Хамилтън и изобщо към всеки един от пилотите, който не кара за Ферари, но печели на това трасе. Валтери Ботас, другия пилот на Мерцедес, отново двамата пилоти на Мерцедес на подиума, както стана и на Спа. И сега слушайте реакцията на публиката.
От 2010 година чакат този момент феновете на Скудерията. Най-после го дочакаха. Химна на Монако и след това италианския, който ще бъде изпят от десетки хиляди души. И сега е време за, може би, най-големия хор на света. След това толкова емоционално изпълнение на национална химна Италия, време за награждаването на първите трима в Гран При на Италия. Най-хубавото, знаете, говорили сме предишни пъти за това, че тифозите не напускат старт-финалната права, дори когато награждаването приключи. Министър на спорта на Италия награждава Шарл Леклер. Дори когато награждаването приключи, тифозите остават на старт-финалната права и продължават да пеят. Нещо, което осигурява едно незабравимо изживяване на абсолютно всички. Купата е за първото място при конструкторите. Матия Бинотто е един от тези, които аплодират Шарл Леклер. Наистина успя да се върне в челото Ферари. С тези две победи, аплодисменти естествено и от Тото Волф. Направих всичко възможно неговите пилоти да се преборят за победата. Време и за купата и за Луис Хамилтън. Анджело Стичи Дамяни, човека, който има решаващ принос за това Формула 1 да остане на Монца. Знаете, той е председател на италианския автомобилен клуб и човека, който подписа новия 5-годишен договор. Време е за шампанско, този път за разлика от СПА. Ще има шампанско. Напълно заслужено за Шарл Леклер. Втора победа за него през сезон 2019 на първата му година като пилот на Ферари. Оставям ви с тези страхотни кадри от подиума на Монца и съвсем след малко ще се видим отново с нашата програма в студиото, да си поговорим за всичко, което се случи в Гран При на Италия. Тези толкова вълнуващи 53 обиколки.